Două ardeni, prieteni, care am darva în Germania. Și acum ghituarem și prin acest video, când ghituarem, tezi sunt 5 metri aici, tezi sunt 4, tezi sunt 3. Там o sreștă tuarem. Și tezi sunt 5 metri. Și 3 метровите по принцип ги караме към Хаген. Това е караме ги към папире верки. Правят хартия от него на рула. Сигурно сте ги виждали. И после от тя за листи. А пак 5 метровите чуят на да запелечи. Надробяват ги и отиват за пелети. Ето. Така товарим. Това е близо до Финентроп. И ги караме на 80 км. Сега на место с щипката, ако има някой стърчащ, да не стърчи много-много. Има доста дървета отрязани. По принцип ги караме нататък към Гютерслох. Но аз сутринта ходих оттам и сега ще караме заедно към Хаген. Така е общо взето. Товарянето, разтоварването в лъгата част. Другото шофьора се включва. Да, де, само един, който няма кран. Другия се работи на крана. Управлява крана. Има сумати ръчки, педали, да може да го въртиш. Ето виждате как го върти, за да може да се прави дърветата.